Сега ще ви покажа едни изоставени лозя. Изоставени са преди много години. Все още обаче може да разпознаем къде са били редовете. В момента има различни билки около тях. На двета. Ето виждаме жълт кантарион. Лайка. В момента това място е доста спокойно и самата природа си действа. Както виждате, имаме шипки на много места. Ето тук много се вижда. Ще обърна да погледнете зад мен какво. Той не там. Когато не се поддържа, ето какво става с едно лозе. Ето погледнете колко са. Стари лозниците, както виждате. Тук в момента няма. Няма плод. Малко по-назад бях намерил един на лоза, която имаше. Но абсолютно минимално. Ето още. Не мога да обхвана изцяло, тъй като говорим за изключително много декади. Просто вижте само самата дебелина на. Оп, ето тук може да погледнете. Ето цялото. Цялата лозница. Без никаква поддръжка. Имаме тук, там. Ето. И тук също. Но погледнете. Каква голяма част е съхнала. Ето тук. Сега са отрежда, доколкото не знам, тук също направо от в долната част. Иска си яка поддръжка, но както виждате, една е изоставена. И не знам дали някой ден ще се възвърне. Ето я самата. Ето, погледнете. Тази част е съхнала. Ето. Ще завъртя. И ето, тук имаме един малък приятел, го намери.
Така. Общо ето е това. Исках после да я покажа какво се случва с едно нивозя, които години, след години, които са изоставени, какво се случва. Може би някои от вас знаят. Въпреки това исках да снимам. И така, чао от мен.